Добър вечер, драги зрители. Отново е петък и за мен отново е чест и привилегия да ви направя свидетели на моите разговори с интересни хора по много интересни теми. Гостводенето фактически ви прави свидетели на разговори с събеседници, много често равнопоставяне като опит и знания и превъзхождащи. Но и тогава, когато те превъзхождат, идеята ни да обсъждаме и разсъждаваме на живо, а не толкова един е да задава въпроси, а гостът да дава отговори. Това е традиционно. Тази седмица беше изключително интензивна и интересна, разкри истинските лица на главните действащи герои на политическата сцена и зададе тон на предстоящите трусове и промени. Ще започна с главната политическа новина, спирането на природния газ от Русия и реакциите на политическите субекти у нас във връзка с последствията и действията, които ще бъдат предприети. Стана ясно, че лагерът на симпатизантите на Путин и Кремъл не е по-голям от групировката на силите, които поддържат Украина в нейната война с нашественика. Бе неизбежно тази война да доведе до разделение в българското общество. Опцията да пасуваме, да се снишим, този път не съществува. Въпросът е или подкрепяш Путин, като отказваш на жертвата правото на защита, включително чрез средства за защита, които ти предоставяш, или заставаш на страната на Украина и разглеждаш развоя на войната като критично важен за собствената ни сигурност. Инова не дано, казват руснаците. По време на днешното предаване ще обсъдим недостатъчно дебатирани теми около войната в Украина, особено в контекста на завършилото успешно посещение на премиера Кирил Петков и делегация. В тази делегация бяха включени коалиционните му партньори. Тази тема ще обсъждаме с Игор Федик, украински партньор на Алтернативи и анализи от тамошната изследователска мрежа Нова геополитика, и Георги Антонов, който е също партньор на Алтернативи и анализи. В края на предаването ще отделя място за отговори на постъпили от вас въпроси. Но преди това имам удоволствието да кажа добре дошъл на моя колега и добър познат от много години, посланник Валентин Добрев. Но не да си говорим за дипломация и международна политика толкова, просто няма как да не я засегнем, но през призмата на неговите нови интереси, Древен Китай и проекцията на древната китайска философия върху съвременен Китай и начините да го разберем като политика и като действие. Тези негови вълнения, упорита работа са родили изключително интересни книги. Ето в ръцете си държа последното издание, това е Великото знание на Древен Китай, древни китайски учения и духовни практики. Ето и предишното издание, всъщност книга, която се казва с много интересно заглавие и без глава може, странни китайски истории. Историята ни учи на мъдрост, от нея може да почерпим много, но само ако положим непременно усилия. Но преди това и да започнем разговора с посланник Добрев, да ви обърна внимание, че на страницата на YouTube на предаването може да задавате въпроси на живо по време на предаването. Да не губим повече време и започваме. Започвам с тривиален въпрос. Какво ви накара посланник Добрев да поемете по изследователските пътища и то по тема, която остава чужда на мнозина европейци? Ние някакси знанието за Китай е толкова ограничено, че когато ни се налага да научим нещо, за да оценим едно или друго действие на съвременен Китай в една или друга област, ние обикновено слагаме нещата в графата непознато, т.е. заплаха. Това не е толкова проблем и само за българските политици, но е проблем и на европейците, и то на мнозинството от тях, включително изучаването на Древен Китай. Без това първично познание ние трудно ще разберем процесите, които текат в момента, а още по-малко ще начертаем някакъв оптимален път за сътрудничество и, ако е необходимо, и съперничество с Китай. Това са двете страни на една монета и те не касаят само и толкова процесите между Китай и останалия свят,
съперничество и сътрудничество са характерни и във вътрешно-политически план между едни китайци и други китайци. Така че какво ви потикна, защото вашия дипломатически път беше някакси в друга посока? Благодаря, благодаря за тая възможност и за добрите думи също. Действително, моята дипломатическа кариера беше в съвсем различна посока, но 10 години всъщност започнах да се занимавам. Това, съгласен съм с вас, това е едно голямо предизвикателство, защото Китай и китайския начин на мислене остава доста далеч от европейското разбиране, доста неразбираем и просто струва ми се, че хората се плашат излишно, но причина за това е, може би, че няма много литература в България по тия въпроси, които да прехвърлят мост между двата начина на мислене. Китайски и европейски. Всъщност, те не са чак толкова различни. Това установих сам. Оказва се, че още трети век преди новата ера няколко китайски мислители са работили по теми, които в Европа стигат едва по време на просвещението, европейско просвещение, разделението на властите, върховенството на закона. Изключително интересни автори, даже единият го сравняват с Макиавели, може би си обърнали да. Внимание. Принцът на Макиавели, да. Той е направил нещо много преди това. Много прилича на принца на Макиавели. Той дори заглавието на неговите трактати се казва Към владетелят. Напътствен към владетелят. Този човек, действително, могат да се направят много аналогии до това, което искам да обърна внимание. Голямата разлика между двамата е, че за разлика от безкрупулният владетел, нали, на Макиавели, просветленият владетел на Хан Фей всъщност милее единствено за интереса на държавата. Той е над всичко и всичките си действия подчинява на този държавен интерес. Това е много важно да се отбележи. В книгата си обръщате внимание, че по-голяма част от откритията, върху които стъпва европейското просвещение, са китайски. Барут, буквопечатането, компаса. Принципа на ракетния двигател. Ето, това исках да кажа, но има и неща, които хората като че ли по-малко знаят. Айде, хартията е знаем, но сейзмографа, да. Дълбокото сундиране. Много се. Чудно може да ги изредим. Хартията. Това е много интересно. И той е списък, което искам да кажа, че той продължава и днешно време. Аз се интересувам много от напредъка на Китай. Те напреднаха изключително много в фундаменталните изследвания и вече не копират само, а в много области те са просто... Те са водещи. Да. Всъщност, не знам дали знаете, Лайбниц е единственият, може би, европейски мислител, който задълбочено изучава древните китайски. Тогава е имало много малко преводи, между другото. Някои от тях не са били много точни, но той много добре улавя два принципа, изключително важни, които са залегнали в най-древната китайска книга, книгата на промените, Идзин. Откъдето извлича принципа на бинарното, на калкулус, на английски използват тая дума, който е в основата на диференциалното смятане и съвременните компютри. Целият машинен език е... Да. Той до такава степен е впечатлен, открива и много други неща. В това число и начин на организация на китайското общество, който според Лайбниц превъзхожда европейския. Защо го превъзхожда? Конфуцианството счита, че моралното възпитание на хората е най-важно. Естествено и трупането на знания, но моралните норми, според конфуцианците, са универсални. Те са
вселенски закони, които са вечни. За разлика от законите, създавани от хората, които са временни, те са човешки продукт и те се минят. А последствие другата тенденция, другия начин на мислене в Китай е така наречен лигизъм, който пък казва точно обратното. Законът е над всичко. Моралните норми няма такова значение, трябва да се спазва закона. Но ханската династия обединява двете в така наречения ханско конфуцианство. Което всъщност почива, значи, ако трябва да намерим някакви европейски аналози, гради се на някакъв вид обществено самоуправление. Тъй като, когато хората са възпитани в определени морални норми, те не се... Управлението става естествен продукт. Става естествено. Те правят нещо, спазват някакви правила, не защото... Те не са еднакви, но са хармонични. Това също. Но спазването на нормите не е заради страх от наказание толкова. Или заради закон. И заради закона, защото законите са били драконовски тогава. Той идва отвътре. Идва отвътре, той е вече прието като убеждение. Значи, и това нещо се е запазило до наши дни, така че не е съвсем точно, когато говорят за китайски авторитаризъм, верно, че законите им са доста строги, да, но и самите китайци изпитват нужда, когато правят нещо, да мислят и за другия, да спазват съответните норми. Това, което казвате за хармонията, всъщност това беше и причината да се захвана с тази тема. Едно изказване, което се приписва на Конфуций, че достойният човек хармонизира нещата без да ги изравнява, докато нишия изравнява без да хармонизира. Това е изключително ценно. Изключително ценно е, защото хората са различни. Ти не можеш да с един критерий да ги съдиш, с едни стандарти и хората, и народите, всъщност, ако говорим за европейските стандарти. Така е. Да се опитаме да погледнем от дистанцията на древния Китай към настоящето. Първо искам да ви препоръчам на всички да прочетете тази книга. Тя е пълна с мъдрости и удоволствие да се чете тази книга. Войната в Украйна и съперничество на Китай по пъти към позициите, които той иска да заеме като глобален лидер. И това никой не може да отрича на която и да държава възможността да стане глобален лидер. Но този път на Китай като че не е послан със светя, още повече в контекста на близостта, която в Европа възприемат Китай през близостта му или съюзничеството му с Русия, което е едно недоглеждане според мен, защото да поставяш Китай в позиция на младши партньор в отношенията с Русия е абсолютно несъстоятелно. И тук съм извадил един цитат от Хан Фей Цзъ. Да. Пътят на владетеля. Да позволиш на жесток, т.е. за човека на силата, да позволиш на жесток и неморален човек да използва силата на високото положение, е все едно да дадеш на тигъра криле. Силата на високото положение е тази, която подхранва сърцата на тигри и вълци, позволява им да насилват и да сеят разруха. Тя носи огромна опасност за света. Много е актуално това, да. Връзките. Появата на такива управници, владетели, защото на практика говорим за един владетел, е изключително опасно. И самите китайци мисля, че са обезпокоени от това, независимо от това, което е в момента. Трябва да сме обективни. Това е златен шанс за Китай, за развитието на китайската икономика и за всъщност по-далечна перспектива за справяне с един съперник в лицето на Русия, защото Русия в крайна сметка винаги е била непосредствен съперник и враг. Завладели са
китайски земи, Манчжурия, външна Монголия, при това с нечувана жестокост, това не се забравя лесно. Не мисля, че това не. Разбира се, китайците, китайска дипломация достатъчно умела, за да, да говори за приятелство, за стратегически партньорства. А другото, което ми се струва важно, ако човек чете внимателно какво казват китайците, какво ни казват, всъщност понякога това, което не казват, е по-важно от казаното, всъщност, предлагайки решение за конфликта, няколко пъти това го повтарят, те наблягат на това, че трябва да се спазва суверенитета и териториалната цялост на всички държави, в това число на Украйна. Какво по-ясно от това? Териториалната цялост и суверенитета на Украйна трябва да се спазват. Без да осъждат директно агресията, те казват точно. И те изхождат от принципите на международното право и устава на ООН. Те постоянно говорят за това. Да, беше странно вчера, че Русия избра да удари с крилати ракети Киев в деня, в който е на посещение генералния секретар на ООН и съответно и нашия министър-председател беше, което сега би трябвало някакси да поне в частта адресиране на проблема към ООН да бъдат по-смекчени някакси, но това е положението. Тази агресивна политика... Задам въпрос от името на нашите зрители Михайла Иванова, Любомир Ноев, Диан Рашков. Той именно зададе този въпрос. Смисъл? Той е за ударите на ракетите, удари на Киев и Стан задава един много интересен въпрос. Китай комунизъм няма, умря заедно с Мао. В момента в Китай има държавен капитализъм. Това е някои мнение. Го наричат официански социализъм, други държавен капитализъм. Много интересно, че Конфуций никога не е осъждал трупането на печалби. Всъщност даже го поощрява. Но разликата е в това, ако го сравним с западния капитализъм, някои сравняват Конфуций с Макс Вебер, не знам дали истина, с идеологията на конфуцианството с така наречения протестантски капитализъм, където трупаш богатства, но в името на божествената цел, с която е създаден човека, но не ги използваш за да си купуваш, нали, нови къщи за лукс, нали, а ги реинвестираш, мислейки за обществото. Точно. Конфуций казва, той цитира книгата на промените, това, което е в повече, го раздай на тези, които нямат достатъчно, и обратното. Всъщност, това се опитва да прави китайската държава, периодично облага с доста по-сериозен... милионерите, милиарди, да, опитва се да изравнява. Тук говорим за, мисля, че е около 1,5 милиона милионери. Точно. И към 700 милиардери, които действително, не може да кажеш, че това е комунистическа система. Много интересно се развива Китай, сигурно ще имате първа големи промени. Прочетете тая книга и за друго, защото Ян Джу има една трактата за мимолетността на съзнателния живот. Той задава следните въпроси. За какво живее човек? За удоволствие? Хубави ястия, напитки, красиви жени? За музика, любов? И да ги има? Колко може да им се радва? Дори от удоволствията, красотата и першествата човек се пренасища. А може ли постоянно да се стреми към музика и любов? Кулцина могат да си позволят, без да се спират пред ограничения и забрани, без да пазят благоприличие заради доброто си име, без да мислят за слава и благоденствие на потомството. Това като че ли е въпрос, който всеки човек всеки ден трябва да си задава. Това е екзистенциален въпрос. За съжаление, повечето хора си задават този въпрос вече към края на живота и тогава почват да преосмислят много от нещата, които са правили. Между другото, по този повод искам да ви обърна внимание на
един, дори китайският президент Си Цзинпин го използва, един много древен надпис върху ваната на цар Тан, с който е един от всъщност първият владетел на династията Шан. Говорим за много древни времена, 12-13 век преди новата ера. Той гласи следното: ако един ден успееш да се обновиш, направи го отново и отново. Всеки ден се обновявай. Всъщност, тук говорим за обновяване на съзнанието. Те, китайците, винаги, това, което е идеята и на книгата на промените, смисълът е да синхронизират съзнанието си с промените около тях, които са непрекъснати. Непрекъснато трябва да се синхронизираш. Всъщност, Си Цзинпин се обръща към младите китайци с този призив, като казва, че не трябва да тъпчете на едно място, винаги трябва да търсите иновации, а ще бъдат успешни тези, които търсят и намират нови пътища, нови възможности. Всъщност тя формулата е и на конкуренцията в света, защото тя не е само между страни, тя е между точно хората, така е. Тя е между обществата, тя е в това да се умееш повече и по-бързо и по-качествено да се обновяваш от другия, работиш по-упорито и то не само за себе си, а да помагаш и на другите. И аз, какво да ви кажа, понеже правя много аналогии между древна Елада и днешна Гърция, древен Китай и днешен Китай, така аналогия би трябвало да се допусне, защото иначе трябва да кажем, че Платон и Сократ в момента определят поведението на съвременното гръцко ръководство. Има прилики, има и разлики, разбира се. То зависи кого имаме преди, защото, примерно, един Хераклит стои много по-близо до даоизма. Да. Или в начина си на мислене, докато Платон, Сократ, могат да се сравнят по-скоро с конфуцианството. Тук има една глава посветена на тая тема за темата за хармонията, според... Купете си книгата, не забравяй. Ние не пускаме реклами за това, с огромно удоволствие рекламираме книги. Тази книга, аз нито съм китаист, нито съм литератор, моля за снисхождение, защото не е това, което може би някои очакват. Няма и такава научна стойност, може би, но важното е, че тук ще намерите преводи на десетина автора, които до сега не са превеждани. Те са кратки трактати, но те имат изключително актуално значение в момента. Така ми се струва поне на мен. Аз може би съм пристрастен. Много благодаря на посланник Добрев. Със сигурност ще правим нови разговори, защото темата Китай изисква доста усилие. Усилие от страна на зрителя да иска да се отвори, за да може да я погълне и не непременно да я преминава през призмата на текущите видими сблъсъци в геополитическа сцена. Дали Китай е враг, дали Китай е такъв какъвто е. Да, дали е враг или партньор, вероятно има и конкурент и партньор, но той е възможност. Възможност. Аз бих казал, Китай е шанс и аз много съжалявам, че американската дипломация не взе най-добрата позиция спрямо Китай и със цялото си поведение всъщност зорляме тика в ръцете на Русия, макар че не. Но по този повод бих искал само да завърша с една мисъл на Лайбниц, който казва, че бъдещето на човечеството, на човешката цивилизация, зависи от това двете най-развити цивилизации. Той казва на нашия континент, двата края на нашия континент, има предвид Евразия, Европа от едната страна, и трябва да си протегнат ръка и да работят съвместно, да си сътрудничат в интерес на човечеството, защото тогава само всички държави между тях ще профитират. В крайна сметка ще бъдат облагодетелствани от това сътрудничество и
Китайците всъщност много искат да развиват сътрудничество с Европа. Европа все още не отговаря адекватно на това, но мисля, че има смисъл. То е въпрос и на познание и на, разбира се, в условията на война, като че ли на предно място не излиза философията на духа, а излизат потребностите, практичните ползи. Благодаря ви много, посланник Добрев. Благодаря много. До нови срещи. А ние продължаваме с следващата тема. В следващата тема съм поканил двама гости. Тя се нарича Фактор от Украйна в политиката на България и Европейския съюз. Ще събеседваме с вече в студиото Игор Федик и Георги Антонов, който е по Zoom. Жоро, дали си по Zoom? Ето и Жоро е по Zoom, значи цялата група е на лице. Темата Украйна и по-скоро въпросът за военната помощ за нея раздели България и заплашва да свали правителството. Оказва се, че ние непряко правим значителен военен износ за Украйна. И въпросът и към двамата е: какви нови аргументи получи Кирил Петков след визита в Киев? Разбира се, тук има две страни, тъй като Кирил Петков се видя с украинското ръководство. И какво казаха Зеленски и Кличко? Дали има нюанси в реакцията на двамата? Дали Зеленски беше по-обран, а пък Кличко директно? Коя страна от войната и от мотивите на украинското ръководство и от истините за войната стават нашата делегация разбра по-добре, но като че ли българското общество все още не разбира достатъчно добре? Вчера, между другото, се проведе поредния митинг-шествие в подкрепа на Украйна. Вие присъствахте там. Затова започвам с Игор. Отговора на зададените от мен въпроси. Да, но аз мисля, че българското руководство много добре разбира какво иска украинска страна от българска страна, като говорим за военна помощ. Защото миналата седмица тук имаше посещение на външен министър на Украина, господин Кулеба, и той много ясно изрази изискване от Украина. Тоест няма недоразбиране? Не, аз съм сигурен, че няма никакви недоразбиране. Но въпреки това визит на българска делегация в Киев беше много важен, защото има много важни резултати от този визит. Да говорим за тях. Да. Първо, това е помощта на България да направи ремонт на украинската техника. България има заводи, има и възможност. Второ, България дава, което е много важно за украинската економика, дава възможност да използва порт Варна за износ на украинската продукция. Украина, имайте предвид, драги зрители, че е един от най-големите износители на зърно и на слънчоглед. И от нея зависят голяма степен уравненията и цената най-накрая. Да, т.е. вместе с Румъния, с порт Констанца, българската страна ще помага на Украина да направи този износ. А трето е възможността за България да използва украинската енергетика, която ще направи ефтина енергетика за България и също, за което говорихме с вас. Ефтина енергия, ток за България. Да, ток за България и което говорихме нееднократно с вас, това е възможността за Украина да получи газ през България. Да, това е между другото е една от големите теми, че ние можем да натоварим Трансбалканския газопровод с по-големи обеми от те, които ние транзитираме за Русия. Да. И най-важно за нас в момента това е да българската страна да предостави военна помощ за Украина. Господин Петков отново казва, че български парламент ще гласува това. Това ще, ако знаем, това ще стане на 4 май. Добре, нека да включим Жоро. Жоро, ти какво мислиш по тези теми? На мен нещо ми хрумна, докато слушах до сега господин Педик. И се надявам, че е станало ясно по време на срещата в Киев,
че всъщност нашите две страни се срещат като нашите две ръководства държавни се срещат като ръководства на две страни, които и двете са по България също е по свой начин в война и жертва на агресия от страна на Русия и то от много години. Ефектите от това, аз мисля, че България в момента е готова за учебникарски пример по ефектите от хибридната война и начина по който тя може да се води и щетите, които могат да бъдат нанасени на една страна. Но България в момента е страна, която няма пълен контрол над основни институции, които позволяват на държавата да функционира. Най-вече визирам способността да се налагат законите по еднакъв начин за всички през органи като Държавната прокуратура. Така че двете страни за мен от моя гледна точка се срещат като две страни, които са по един или друг начин в конфликт и жертва на агресия. И това особено сътрудничеството в като начин на сътрудничество използването на пристанище Варна за нуждите на украинския износ е изключително ценна и находчива стъпка с оглед на това, че Русия провежда действия още от началото на войната в Украина, целящи да превърнат в оръжие мигрантските потоци от Магреба и от Близкия изток, които да бъдат насочени към Европа, именно посредством възпрепятстване на трафика търговския през Черно море. И може би тази стъпка с заобикалянето на блокадата де-факто на Одеса през Варна ще подейства по някакъв начин да бъде облегчено употребата на това оръжие, на един вид на предизвикването на гладни кризи и мигрантски потоци към Европа. Аз искам да ви задам в контекста на това, което предстои, което интересува най-много нашите зрители, на четвърти мисля, ако не се лъжа, ще бъде гласуването в Народното събрание. И сега тук е логичен въпрос, който го задават и нашите зрители. Имаше такъв въпрос. Какво ще спечели Украйна, ако на 4 май правителството БСП излезне от правителството и на местото на правителството на Петков дойде друго правителство, което при всички случаи, ако е служебен кабинет, знаеме коя е позицията на президента Радев, ако е кабинет в рамките на този парламент, той отново няма да бъде толкова проукраински, колкото е сегашния кабинет. И това е един много важен въпрос, като че ли в момента няма много голям отговор. Разбира се, от украинска гледна точка, тя не е нейна работа да преценява кой и как да управлява България, но той е въпрос тогава първо да започна с Жоро Антонов, за да спеста на Игор коментарите по вътрешно-политически за България теми. Ами, именно продължавайки мисълта си от преди малко, България ще спечели много повече, ако направи ясна политическата си позиция, защото нашето положение в момента сме до тук, че се борим за възможността да изразим политическа позиция единна. И ако трябва да посоча някакъв елемент от информационната война у нас, който си заслужава да се изтъкне от последните седмици, една фалшива новина, доминиращата за мен фалшива новина е това, че има много голям електорален потенциал, който може да бъде спечелен от една или друга партия, от това да се крие от вземане на позиция в полза на Украйна в тази война. Конкретно, нали, имам предвид така проявяваната плахост от страна на БСП да застане на
на общата позиция, която вече е на всички останали членки на управляващата коалиция по този въпрос, защото, видите ли, може да загуби избиратели в посока други политически субекти. И само този начин на разсъждаване до тук, той ви отразява една криза и пропаст в мисленето на политиците у нас. Тя е културна, има културно разделение, което първо беше между общество и управляващи продължение на едно 10-15 години, това разделение, то е поколенческо и то е менталитетно, то вече се пренесе разделението вътре в рамките на управляващата коалиция. Виждате политици от различни поколения и виждате хора, които все още си представят, че избирателите могат да бъдат предавани, отдавани, заблуждавани, някой да ги открадне като глави добитък. И виждате в същото време хора от съвсем друго поколение, които са готови да излязат, да водят реално и да защитават позиция, не да се водят по резултати от проучвания. Игор, да, искам сега да... Това е, което можем да спечелим най-накрат. Игор, камерата на представителите, как мина ленд-лиза? Не, много добре за нас. Само около 10 представители беше срещу, повече от 400 и нещо в подкрепа на ленд-лиз за Украина. С което вече президента може да подпише ленд-лиза и той да стане ефективен. Всъщност той затова беше направена и тази среща в Раймштайн, която вече е предметна по отношение на оказването на системна военна помощ толкова, колкото е необходимо, така че да, Украина... И не само за военна помощ, но и ако знаем, според участници на тази среща бяха също и Израел, и Катар, т.е. имаше и разговор за износ на газ, защото виждаме какво прави Русия днес и с Польша, и с България. Това искам да кажа, че не случайно визита на премиера Петков, поздравявам го за това, най-накрая отвори възможността ние да получаваме дори повече от транзитиране на газ към Украина, отколкото получаваме от Русия. При това забележете газ, който никой няма да ни поставя условия, да ни спира, да ни извива ръце и така нататък. Аз имам една, понеже нямаме чак толкова много време, да ви попитам, кои от упорките на руската пропаганда на вас са най-нови и са ви направили най-голямо впечатление в последно време, защото тя като че ли извират всеки ден. Примерно аз нон-стоп отговарям на въпросите, които са от началото на войната, че Украина е виновна за това, че не е спазила минските споразумения. Което за мен е много абсурдно тема. Всъщност хората, които знаят и познават детайлите на темата, знаят, че Лавров беше казал, че именно с тези мински споразумения те държат на крючок, на въдица Украина, да, защото точно, ни дават възможност да реагира по никакъв начин. От една страна искат автономия, обаче тази автономия и избори, и референдум искат да бъдат проведени преди оттеглянето на руските войски. Точно така. И при това положение вие имате това, което се опитват в момента в Херсон да направят, избори под дулото на автоматия. Това няма как да стане просто. Та какво от кухнята на пропагандната машина на Кремъл ново има, защото те непрестанно измислят нови неща? Не, те непрестанно измислят нови неща, но те всички са насочени към оправдание на нейните действия в тази така наричана специалната операция. Тоест, последното беше оправдание на пробиване на коридора Крим към Приднестровска република. Да, и да. Затова те правиха такива провокации в Приднестровие и удари по един мост в Одеска област. Но резултат е какъв? Резултатът това е, че
няма никаква мобилизация, ни желанието на хората в Приднестровие да подкрепят руски, тези руски войска или войска на тази така наречена Приднестровска република. Има излизане на хората от Приднестровие към Молдова и има изречение на президент Санду, на молдовски президент Санду, че ще подкрепи Украина. Тоест Путин отново получи обратен резултат от своите действия. Той е класик на този жанр. Жоро, ако си спомнеш, ние с тебе говорихме за тази темата с хибридната тема с мините, украинските мини, които те са ги взели по време на окупацията на Крим и са ги пуснали, с което блокираха или създадоха опасност за навигацията на комерциалното, търговското корабоплаване. Имаше едни взаимни обвинения там. Аз съм подготвен да ти пратя в момента, ако имаш нужда, линк към онзи репортаж в CNN, където американският генерал Пол Уитън казва, че е виждал лично доклад. Това е репортаж от 4 април. Виждал лично доклад за това как Русия минира български черноморски води. И това беше едно изказване, направено помежду другото. Неговото участие беше по друга тема, но не получи абсолютно никакъв отзвук това нещо в българското информационно пространство, какъвто и да е, като че ли никой не беше гледал. А на мен ми се видя много интересно и повдигащо много въпроси, но аз би го поставил точно в този контекст на тези руски, от руска страна патентовани действия и методи за съчетаване на икономически, дипломатически, военен и пропаганден натиск, което сега е известно вече като хибридна война. То датира от много време, то при тях си е известно с други термини. И възхожда според мен дори към времената, в които Русия е държава, която е създавала традиции да изнася революция, както е, нали, клишето. И превръщането на подкопаването на доверието на търговските субекти в сигурността на Черно море е едно средство да бъде оказан натиск вече чрез цени на храните и чрез повишаване на премиите за застрахователните, за търговските компании. Абсолютно, всичко, което возим. Но да, това не са случайни неща, според мен. Последен въпрос. Последен въпрос. Добре. На конвенционалната война очевидно няма бърза развръзка. По простата причина, това, което виждам, че голямата мобилизация и атаки на руските войски, те просто като че нямат ресурс да осъществят някакъв пробив. И все пак конвенционалната война не може да продължи безкрайно. Там има няколко въпроса, че ако Путин му трябва победа, той без победа няма как да се върне, 9 май предстои, той нещо трябва да отчете като победа. И ако фактите не са достатъчни, той ще измисли нещо, за да го представи като победа. Затова на този етап като че ли повече разчита на ракети и на удари дистанционни, без, защото на терена бойните действия не може да получи. Какви са вашите прогнози? Дали той в някакъв етап няма да ескалира напрежението до степен да прибягне до не толкова ядрен удар, защото, както казаха мнозина експерти, той дори и да нареди ядрен удар, не е вече толкова лесно да се реализира това ядрен по скалата на военното командване. Но все пак като последна стъпка, какво според вас предстои да стане? Да, но голям ядрен удар, за който говорите, това е стратегическо да. Ядрено оръжие. Но говорим за тактическо. Говорим за тактическо. Да, и от Путин може да се очаква всичко. Но аз като виждам, че Запад не възприема заплахи на Путин с използване на ядрено оръжие, дори и тактическо, като сериозни. Тази среща, тези визит в Киев на Блинкен и Остин,
А срещата в Рамштайн и гласуване за ленд-лиз казва, че Запад е уверен победа на Украина и че е мало вероятно, че Путин да ще използва този тактическо ядрено оружие. Да, той може да прави заплахи и той ще бъде правил заплахи. И те правят заплахи. Но това е прекалено много. Това червена линия ще му коста прекалено. Точно така, точно така. Той ще не печели нищо с този ядрен удар. Точно така. Той Украина ще само главно, което и разбират нашите западни партньори, че даже дори след използване на тактическо ядрено оръжие, Украина ще се бие. Все пак Украина е преживяла Чернобил, така че тя има опит с тези неща. Жоро, ти какво мислиш по тази тема? Има ред проблеми. Това е още една тема, по която се минава много бързо, а пък има какво да се каже. Кажи. По принцип в нашия обмен. Има много проблеми, свързани с използването на тактическо ядрено или химическо, което може би е по-вероятно. Точно така, химическото оръжие е също вариант. Има много проблеми, свързани с това за самата Русия. На първо място, какво става след това? Правите една заплаха в продължение на месеци, най-накрая я реализирате, но вече от тук нататък с какво можете да заплашвате? Изчезва този фактор. Следващ проблем е какво става, ако това действие предизвика консолидация на отсрещната страна. Ако предизвика ескалация под формата на намеса на НАТО и, да речем, увеличаване на присъствието на НАТО в Черно море. Искам да припомня... Въобще отварят се много въпроси наведнъж с едно такова действие и то не е далеч не е безпроблемно. За Русия и не е нещо, с което може до безкрайност да се спекулира. Аз оценявам само това, ще кажа. Оценявам повишения тембър на дрънкане с оръжие и на заплахи с употреба на ядрено оръжие, защото те се увеличиха тези изпускания така в последните дни. Беше от Лавров, беше от Путин направено отново. Днес или вчера е било и по руската държавна телевизия от Соловьов. И аз намирам това за израз на някаква увеличаваща се нервност от неуспехите на конвенционалната кампания в момента в Донбас, за което има и други признаци, че никак не върви по план. И мисля, че това е просто сигнал, че вече за безисходица. Жоро, благодаря ти. Аз искам с това затваряме тая тема, тя не може да бъде затворена. Искам само да припомня думите на Борис Джонсън, че по употреба на химическо оръжие или изобщо на оръжие за масово поразяване, вече тогава реакциите никой няма да чака консенсуса в НАТО за да реагира. Той го каза много, много точно и много ясно. С това завършваме тази тема, а сега имам няколко снимки. Надявам се да не... Ето това са снимки от едни хотели в Несебър и в Слънчев бряг от мои познати собственици на голяма верига от хотели. Искам само да натискам тук разни, понеже тек. Добре, това е от Великден, украински бежанци. Хората, защо го казвам? Казвам го, защото никой не каза историята на тези хора, които приотиха над 7000 души, без никаква идея от това държавата да им помогне. Направиха го много преди изобщо да имало знак. 7000 души са много. Но не само ги приоти, но им създаде възможности да се чувстват добре. Ето, това са яйцата за децата. Има една друга снимка с отче, защото ние сме православни, козунаците са ни едни и същи, обредени хлябове и така нататък. Така че аз ето тази снимка исках да ви покажа. Просто да разкажа за една история, която централните медии никой не говори, а в момента има такъв тик героизъм, за който никой не говори. Сега, с това приключваме тая тема. Преминаваме към коментара моя, който ще направя. Темата е на неуправляемия политически риск на Русия.
Преди много време, анализирайки руския геополитически риск в нашите енергийни проекти, стигнах до заключението, че те не са управляеми от София, следователно не трябва да се реализират. Конкретният повод беше проекта АЕЦ Белене, за когото писах и специален доклад, който озаглавен АЕЦ Белене – мисия невъзможна. Той стана доста известен в професионалните среди, но това, което важи за ядрената енергетика, се отнася с пълна сила и за природния газ и нефта. Същността на анализа бе, че тези проекти при несигурни ползи съдържат прекомерно висок риск от политически решения, които се вземат в Москва на най-високо равнище. Мотивите за тези решения са политически, извън каноните на пазара и търговията. Истината е, че платихме двата реактора и принадлежащо оборудване на АЕЦ Белене и загубихме. Тежко. Заради това, че съветите на хора като мен бяха пренебрегнати. Именно заради непрогнозируемия и неподлежащ на управление руски политически риск. Днес това оборудване за над 2 милиарда лева е музеен експонат на политическото късогледство на поредица български правителства. Тогава, на времето, се опитах да убедя Борисов и Петкова да разгледат като равностойна алтернатива, а не като съпътстваща някъде отзад в Миманса, идеята за продажба на това оборудване, което вече бяхме платили, на трета страна. Включително, ако можем, и в комплект с инженерингови услуги. Не съм гадател, просто анализирам ситуацията. След авантюрата в Крим стана безпощадно ясно, че Владимир Путин ще пожертва всяка търговска сделка и партньор в името на геополитически си блянове. Той пожертва руския народ, пък камо ли неговите партньори. Вместо това, Борисов и Петкова разиграха поредната сценка на привличане на стратегически инвеститор за АЕЦ Белене, която отново, за пореден път и пак неизбежно завърши с провал. По мои сметки сме загубили до този момент над 3,6 милиарда лева от политическата инвестиция на поредица български политици. В енергийния шлем инвестираха и Първанов, и Станишев, Борисов в по-ново време Радев. А това е зле замислена и още по-зле проведена операция по новата ядрена мощност. Днес на площадката на АЕЦ Белене лежи оборудване, което загуби голяма част, ако не цялата от своята стойност, в контекста на войната в Украйна и дългосрочните последици за Русия след нея. Няма, запомнете, няма никакъв шанс в скоро време Росатом да излезе от санкционния списък, а без неговата помощ и супервайзорство, ние не можем да направим надзор. Не можем да направим нищо. За чакане можем да чакаме още дълго. Проблемът е, че вероятността Русия да остане без Путин, поне от днешна гледна точка, не е голяма. Тоест, парите ни няма да имат стойност в оборудване. Нужно е за това да направим цялостна инвентаризация и детайлен рисков анализ на търговско-икономическите ни отношения с Русия, за да излезнем от губищите и високорискови позиции. При това не само за незавършени проекти, но и за завършени проекти като Балкански-Турски поток. Ако разглеждаме въпроса за спирането на транзита на руски газ изобщо и проекти като са в прогрес, които още постоянно продължават като АЕЦ Белене. Същата, ако не по-зле изглежда ситуацията и с плащането с рубли за природния газ, за което не рекетират от Кремъл. Отново неуправляем политически риск. Москва решила да си стабилизира рублата и едностранно налага някакво нейно решение. Никакъв шанс нито да избегнеш, нито да управляваш подобен риск. Това не е сделка между два равностойни търговски субекта, а диктат, който превръща нас като контрагенти на Газпром в поданици. Ако не слушаш, спираме природния газ. Още от времето на големия шлем предупреждавах, че руския газов риск е невъзможен за управление, особено когато 94% от вноса ни е от Газпром. Днес мнозина разчитат на азерския газ, но предупреждаваме, и той не е без политически риск. Трябва да носим обеца на ухото от историята с проекта Набуко, който бе блокиран под натиска на Кремъл през Баку и British Petroleum. И днес Азербайджан е с висока степен на политическа зависимост от Москва. И не случайно няма особено охота азерския газ да се продава в извън България, към Украина, Сърбия, Словакия, Унгария. Историята с шефа на Булгаргаз, който умишлено недовземал азерски газ заради отсъствието на интерконектор, не е негова самостоятелна крумка, а съгласувано действие между Москва, Баку и София.
Крема положи неимоверни усилия да спре интерконектора с Гърция и ще продължи да го прави с неотслабваща сила. Не бързайте да се радвате, че скоро ще стане факт и ще започне да пренася природен газ, защото саботажите не са изключени, точно както агентите на ГРУ взривяваха оръжени складове, защото според тях сме изнасяли оръжия за Грузия и Украина. Още по-тревожна е ситуацията с руския политически риск около войната в Украина в притежаваната от Лукойл рафинерия в Бургас. Ако Европейския съюз наложи санкции срещу руския нефт, ние отново ще попаднем в небрано лозе, тъй като отново от София ще настояваме за изключение, за да преработваме руски нефт. Отново поради съображение за национална сигурност. Проблемът е, че Кремъл диктува на Лукойл да не ни дава пазарната отстъпка за руския нефт за сместа Уралс, която ни се полага, и да се предприемат действия да се дестабилизира правителство през ценови игри на пазара на горива. А това са, напомнете, минимум 100 милиона долара на месец нереализирана полза за българските потребители при текущите спредове между марката Брент и марката Уралс. Тази разлика отива в Москва, взета от джобовете на българските потребители. И това е политически риск. Политика, диктувана от Кремъл и изпълнявана от руски компании, които дестабилизират политическата ситуация у нас. Италианците, говоря за италианското правителство, които също разчитат на близо 20% от горивата на италианския пазар на рафинерията на Лукойл в Сицилия, вече са готови с схема за временно вземане под оперативен контрол на рафинерията, веднъж за да се гарантира спазването на санкциите и да не се допусне руски нефт за преработка. В същото време италианците си гарантират срещу пренасене на руския геополитически риск върху цените на горивата в страната. Ние също трябва да вземем под временно оперативен контрол рафинерията, защото без това Литаско ще си играе игрите с цените на вход и изход и през цените на горивата Кремъл ще може да сваля всяко българско правителство. Последен пример. Забравете за руски туристи. Не, че не искат да идват по нашите курорти. Заради войната Путин ще ограничи максимум изходящия туризъм от Русия, за да спре изтичането на валута и девалвацията на рублата. Валутният контрол вече е въведен. Съчетайте срива на доходи на руснаците и валутния контрол и сами ще стигнете до извода, че руският изходящ туризъм няма да се състои нито през тази, нито през следващите години. Най-добрата политика спрямо Русия на Путин наподобява тази срещу COVID-вируса. Изолация, дистанция, избягване, намаляване и управление на уязвимостите. Преди да преминем към въпросите, ето няколко снимки, които вече ви демонстрирах. А сега искам отново да завърша с отговор на няколко въпроса. Нямам време, затова ще директно на въпросите. Калин Христов, мисля, че това е въпроса. Според вас трябва ли България да прекъсне подаването на газ към Сърбия и Унгария? На този етап не се налага, изобщо не е необходимо да прибягваме до руски тип реакция на руски действия. Ние все пак сме европейска страна и това ще засегне Сърбия, Унгария. Втори въпрос. България има газ и колко? Моля, коментирай капацитета на газовите връзки с Гърция, Турция и Румъния. България има две големи разкрити и доказани находища. Проблемът е, че има мораториум и ние не можем да добиваме. Това, което става в Румъния, в Турция, в Гърция, кипи навсякъде. В България една малка група зелени блокират усилията ни да направим самостоятелен добив. Това е Огнян Василев. Можем ли да вземем самостоятелно решение като ответна реакция да спрем турски поток? За може не можем, въпросът е, че това трябва да бъде координирано в рамките на Европейския съюз, иначе съм много склонен да стигна до такова заключение. Още повече, че ние имаме алтернативен транзит за Украина, за Румъния, за Словакия и той ще бъде в по-големи обеми, отколкото за Сърбия и Унгария. Това е за днес. Благодаря ви, имаше и още много зрители, но за това трябва да приключваме. Това беше всичко за днес. В понеделник Снежана Иванова отново ще бъде. Не спирайте да ни подкрепяте за Алтернативата и нейните журналисти по всеки възможен начин.
като се абонирате, като ни следите, като ни подпомагате финансово и като ни харесвате, като участвате активно на страниците ни, но най-вече като бъдете убедени привърженици на промяната и демокрацията. За мен, приятна вечер и приятен уикенд!